Намираме се на най-високото место до Нотр Дам. Ето и самата Нотр Дам. С тазуя догоре. Открени си чудесна панорамна гледка към целия град Марсилия. Какво точно виждаме е описано на схемата долу. Ето го и синято море. А в другото виждаме един остров, за който предполагам, че е островът на граф Монте Кристо. Идиш на боиско? Ти бомбиш? Камбаната бие.